На този фон борбата с дезинформацията и манипулираното и подвеждащо съдържание обсъдиха на среща във Вашингтон финансовият министър Асен Василев, заедно с министъра на економиката и индустрията Богдан Богданов и ръководители на глобалната компания Мета, която знаете е собственик на социалните мрежи Facebook, Instagram, WhatsApp и други. Едно изречение цитат. Давам, спрете руската пропаганда и го направете преди европейските избори. Тогава ще видите качествена промяна в отношението и на потребителите на Facebook и на регулаторите в Европейския съюз. Това е призива на българския министър на финансите Асен Василев. Захващаме се с тази тема заедно с IT-експерта от интернет общество Димитър Ганчев. Здравейте, господин Ганчев, и добре дошли. Радвам се да ви видя. Искам да ви попитам, има ли начин, по който Мета бързо и ефективно да наложи някакъв алгоритъм, регулация на информацията, която се тиражира в социалните мрежи от различните потребители. Знаем, че всъщност социалните мрежи са онази добра платформа, на която се развиват и пропаганда, и се стигат до казуси, които са в контекста на клеветата като наказателно производство в България. Точният отговор е не. Не може да се направи алгоритъм, който да преценява една новина, дали е вярна или е невярна. На мен обаче, като човек, който се занимава от 30 години с интернет, много ми се иска и да няма такива алгоритми, защото не информацията е това, което трябва да се регулира. Ако тръгнем в тази посока, много рискуваме да я регулираме по целесъобразност. Това, което... Тоест да стигнем до цензура? Или? Не съм сигурен, че мога да направя разлика между двете. Всяко регулиране на информацията е вид цензура. Цензура. Било с добри намерения или с лоши, но е вид цензура. Това, което може и трябва да се регулира, със сигурност, и по това може би няма да спорим, е източниците на информация. Те да бъдат легитимни или легитимизирани. В това число и когато източника на информация е изкуствен интелект. Това, което може да се направи, да можем да проследяваме източника на информацията, тогава вече можем да преценим до каква степен можем да и вярваме, можем ли въобще или не можем. А не чрез самата информация. Добре, давам един конкретен пример, за да го обясним по-лесно на нашите зрители. Може би вие сте попаднал дори на тази снимка. В контекста на протеста на земеделските производители, не само у нас, но и в Европа, се завъртя една снимка от Париж, на която се вижда Ефеловата кула и около нея по така парковата алея бали с сено. Когато видях тази снимка, която беше споделена от мой приятел в социалните мрежи, без да е упоменато, че това е изкуствен интелект, а с апломба, ето, вижте какво става във Франция, аз гледайки тази снимка, си казах, това не може да е истина. Тази снимка нещо не ми изглежда автентично, по-скоро ми прилича на изкуствен интелект. Проверих я чрез приложение в Google и се оказа, че тази снимка си има конкретен източник, изкуствен интелект от конкретен човек, който е упоменал източника, но тя вече се споделя, без да е упоменат източник, от хиляди други потребители в социалните мрежи. Какво може да се направи в този случай? Пак ще кажа, много се надявам, нищо. Вие в крайна сметка сте видяли тази снимка, публикувана не от някакъв източник, а публикувана от ваш приятел. Да. Вие до каква степен имате доверие на този приятел като източник на новини? Очевидно, приятелят... не е достатъчно голямо, за да проверя снимката. Надявам се. Точно това е което трябва да се случи. Нямайте доверие на вашите приятели като източници на новини, защото те не са такива. Източници на новини са медии, уебсайтове, журналисти. Само че аз в случая го проверявам. Обаче много други хора няма да го проверят и те споделят тази снимка за истинска. И в този смисъл този призив на Асен Василев към Мета тогава е абсолютно нерелевантен, защото няма как да се ограничи споделянето на една или друга информация. Надявам се да не може. Да, тук опираме, да. Опираме до баланс между различни обществени ползи. Надявам се информацията да не може да се ограничи. Надявам се да може да се регулира и посочва източника на тази информация. Но това пак зависи от нас. Тоест Мета какво може да направи? Може ли Мета да изисква да се пише източник? Може. Може. Не само Мета. Законодателите могат да го изискват. Сега в новия Европейски закон за регулиране на изкуственият интелект има предвидено такова изискване. Материали, които са създадени с изкуствен интелект, да бъдат маркирани цифрово, с така наречения
цифроводен знак, за да се разпознават лесно. Да, това като... е добра идея, може би. Да, добра идея. Тя със сигурност ще влезе в европейското законодателство по отношение на аудио и на видео. Би трябвало да влезе и по отношение на текста, но още не са измислили чисто технологично как може създаден текст да бъде цифрово маркиран. За аудиото и за видеото има начин, защото в видеото определени елементи, които вашето око не може да различи, могат да служат като такава маркировка, но в текста не е толкова лесно. Но това е технически проблем, който вероятно ще бъде решен с годините, така че... Но това означава, извинявайте, че ви прекъсвам, изкуственият интелект автоматично да слага този воден знак. Това означава, да. Дори и този, който ползва изкуственият интелект, за да публикува някакво видео или да публикува някаква снимка, да не иска да има такова обозначение, то автоматично ще го притежава този файл. Да, това е задължение към компаниите, които създават изкуственият интелект. Те ще бъдат, извинете, длъжни продуктът да бъде предварително маркиран, за да бъде разпознаваем като такъв. Това, вероятно, ще е ефективно. Би минимизирало всички случаи, за които вече говорихме в медиите за измами през изкуствен интелект. Би направило по-лесно идентифициране. Да. Защото е възможно такава измама да се направи първо с, да го наречем, нелегален или нерегулиран изкуствен интелект, защото европейската регулация не касае изкуствен интелект, създаден в Занзибар, примерно. Тоест не е сигурно, че не може тази забрана да бъде прескочена или заобиколена. Второ, снимката с балите пред Айфеловата кула, тя можеше да бъде създадена и преди изкуствения интелект с програми за редактиране на... И това е така, да. Да, и то доста добре. Сега просто стана по-лесно. Даже сега мога да го правя аз, макар че не разбирам от това. Преди по-малко хора можеха да го правят. Така че фалшива снимка, фалшиво аудио, сега вече фалшиво видео. То всъщност това е промяната, че изкуственият интелект дава възможност да се създава видео и глас, които да са неразличими. Преди можехме само снимки да създаваме трудно различими. Сега вече може видео и глас. След време и нещо друго. Не трябва да се фокусираме толкова върху технологията, защото тя ще се развива. Но дистрибуцията на това съдържание, тази дистрибуция вече може да бъде контролирана. Това не е голям проблем. Но да бъде контролирана, не като бъде забранявана, спирана, ограничавана. Не цензура, а контролирана с... Маркиране. Източника на тази информация е това и това. Благодаря ви много за това гостуване, за това участие. Очаквам ви отново в нашото студио, защото тепърва ще следим развитието по отношение на този курс, за това да се регулира съдържанието от гледна точка да сме наясно всички ние като потребители кой е източника. Благодаря ви, уважаеми зрители, че бяхме заедно. Утре точно в 9 ви очакваме отново пред телевизорите заедно с Твоя ден.